вечер, уважаеми дами и господа, здравейте и добре дошли на сцената на най-голямото модно събитие в България, София Fashion Week и неговото 11-то поред издание Есен-зима 2023-2024. Казвам се Теодор Тодоров и за мен е чест и удоволствие да бъда на тази сцена с моята сценична половинка, ослепителната и невероятна Боряна Баташова. Тео, както винаги, когато сме на тази сцена и не само, ти си един невероятен ласкател. Наистина, добър вечер и от мен, дами и господа. За мен е огромно щастие да съм отново заедно с вас на любимата ми сцена на София Fashion Week. Боряна, гледам те и изглеждаш неотразима тази вечер. Благодаря ти, Тео. Това е така благодарение на невероятно красивата рокля дело на София Борисова, с която съм облечена тази вечер. Може ли още малко? Тео, а ти си изключително елегантен, наистина. Благодаря ти, това няма как да не е така, защото тази вечер аз съм с костюм на любимата ми марка Картучи. Уважаеми гости, партньори, дизайнери и всички вие медии, нека преди да започнем да благодарим специално на госпожа Маринела Арабаджиева, собственик на марката София Fashion Week. На госпожа Мария Бонева, продуцент на София Fashion Week. Както и на организаторите от Хотел Маринела и Code Fashion TV. Подготвили сме ви една невероятна вечер, изпълнена с мода и много красота. По традиция, втората вечер на София Fashion Week е посветена на официалната и булчинска мода. Но преди да видим какво са ни подготвили талантливите дизайнери, нека да благодарим на партньорите ни, без които тази вечер нямаше как да е толкова бляскава. На първо място, уважаеми дами и господа, искрено да благодарим на нашият ексклузивен партньор на събитието Huawei Watch GT4, който е истинска революция в създаването на авангардни технологии, модерен дизайн и здравни функции, като по този начин поставя нови стандарти и дава възможност на потребителите за наистина модерен начин на живот с най-добрият възможен асистент на китката. Може да се запознаете отблизо с моделите на Huawei Watch GT4 за него и нея пред залата. Специални благодарности на British American Tobacco, на луксозният бранд DS Automobiles, известен с авангардният си дух, който е основен партньор на Paris Fashion Week от години и още от лансирането си като самостоятелна марка в България е неизменна част от София Fashion Week. Дизайнерите на DS Automobiles често черпят вдъхновение от висшата мода при създаването на визуалната идентичност на моделите на марката, която сама е възприемана като haute couture в автомобилната индустрия. Няма как да не благодарим и на професионалните екипи на Кристиана Фрома, заедно с креативният директор Александър Филипов, които се грижат за прическите на нас, водещите, и на моделите във всяка една от трите вечери на София Fashion Week. Благодарности, разбира се, и към гримьорите на МАК, на които дължим прекрасната си визия и грим, както и на гримьорският екип на Светлана Арсова. Благодарим на партньорите ни от Диблонг и техните добавки за дълги вечери. Или дълги вечери, изпълнени с много удоволствие. Благодарности на Hair Elwin, серумът за растеж на коса. Защото за гърба на всяка една уверена жена стои какво? Разбира се, нейната красива коса. Както и на невероятните Белен за красивата кожа отвътре навън, подкрепена с научни доказателства. Извън сцената на София Fashion Week пък се доверяваме на Beauty Studio Карада, новото място на световните иновации за красота в София. Благодарим и на Мириам Кеведо, испанският бранд
за луксозни private label козметични продукти. Няма как да не благодарим и за напитките тази вечер, за които се погрижиха партньорите ни от Whitewater. Великолепните вина и просеко са на Вога Италия и ще допълват усещането ви за лукс тази вечер, уважаеми дами и господа. А за малко по-силните страсти се грижат нашите партньори от водка Елит и уиски Джура. Благодарим, разбира се, и на фирма номер 1 за почистване в България, Бонанза Мочорски. Благодарим и на партньорите на събитието от Маринела Хелт Клъб, Мегами Клъб и Виктория Холидейс, както и на KFC, които се погрижиха за изхранването на моделите. Благодарности и на всички наши медийни партньори, които се погрижиха отново София Fashion Week да достигне до много хора и те да знаят, че тук е мястото на модата в България. И не на последно място, специални благодарности на режисьора на събитието Силвестър Ломов и на арт-директора Антон Зунов. Във всяка една от вечерите на София Fashion Week имате възможността да се насладите и на уникален поп-ъп стор в лобито пред залата. Там ще откриете дизайнерски находки на от сцената на София Fashion Week и други ексклюзивни брандове. Боряна, виждам, че всички гости вече са нетърпеливи и затова нека да открием втората вечер на София Fashion Week, която е посветена на официалната и булченска мода. Приятно гледане! Уважаеми дами и господа, това беше всичко от втората вечер на най-голямото и мащабно модно събитие в България София Fashion Week и неговото издание Есен Зима 2023-2024. Утре, скъпи приятели, продължаваме с вечерта на световните брандове и дизайнери. За мен Теодор Длуров и за мен Боряна Баташова бе изключително чест и удоволствие да бъдем отново на любимата си сцена в любимият си хотел.